Защо не препоръчвам поставянето на хиалуронови филъри в зоната на носа? Аз съм доктор Нарина Дем, клиничен и естетичен дерматолог. Ако обмисляте неоперативна корекция на носа, ето какво е важно да знаете. Да започнем с малко факти и статистика. През 2023 година е направен обзор. Анализирани са 116 случая на сериозни увреждания след поставяне на хиалуронови филъри. 27 души са ослепели, а 89 са получили некроза на тъканите. И познайте коя е била зоната на инжектиране. Именно носът. Разбира се, ще оставя линк към медицинската публикация, за да може вие да се уверите в достоверността на тази информация. Нека да разгледаме и анатомията, да видим как от инжектирането на филър в носа може да се получи ослепяване. По страната на носа минава ангуларната артерия, която се свързва с дорзалната назална артерия, която е клон на офталмичната артерия. Офталмичната артерия захранва окото. Ако филър попадне в тези съдове, може да се движи обратно и да запуши централната ретинална артерия. А резултатът ще бъде внезапна и необратима слепота. Мит е, че неоперативните процедури са безопасни, носът е една от най-рисковите зони за инжектиране. Има анатомични връзки между вътрешната и външната каротидна система и това прави процедурата особено опасна. Ако усетите внезапна болка, промяна в цвета на кожата или загуба на зрение, това са признаци на съдова оклузия. Трябва да потърсите лекар незабавно, който да разгради филъра. Споделете това клипче с ваши приятели. Красотата е важна, но здравето още повече.